твърдим, че Казанлък е столица на розата и розето и всички знаят, че този фестивал е единственият в България и вторият в Европа за розето. Ласкае се да го казвам това нещо, дано да е истина, но има една истина, в която всички сме убедени. Това е най-красивият фестивал. И заслугата е на възпитаниците на Националната гимназия за пластични изкуствен дизайн академик Дечко Узунов. В Казанлък имаме честа от 40 години да имаме тази гимназия. Цялата визия на фестивала, всички рекламни материали, тази розова феерия, която е в главите ни, е дело на възпитаниците от 11 клас. Тези вече пораснали деца, с нас от първата година ще ги познаете по сътворените от тях розови тениски. Те 5 години са доброволци на този фестивал. Аз мисля, че няма нищо по-добро от това да научим децата си на труд, на отговорност и на вдъхновение. Да им дадем възможността да летят и да създават. Да благодарим днес и на нашите любезни домакини. Това е най-старата културна институция в града, а всички знаем, че от искрата на народните читалища се запаля онзи чудовен бунт, който всъщност от пепелищата, на който се роди и днешна България, казва, че е вече европейска. Дами и господа, много видени форуми се партнира с храна, с известни шеф-готвачи, но ние сме различни и предпочитаме една друга храна за душата – музиката. Смесен хор Петко Стайнов с диригент Младен Станев ще ни понесе своя музикален комплимент за вас. До вечера ще можем да се насладим на специалният юбилеен концерт в пълният им блясък. Маестро Станев, музика! Застават и първите реколти на съвсем нови и малки изби, но амбициозни, дошли тук със своето първо вино. Ето това е Розе Вайнерска. Една територия на свободния дух за хора влюбени в виното и земята. Всички вие, господа винопроизводители, почитаемо жури, любители на виното, правите този празник вече 5 години и го подарявате на Розовата долина. Днес и утре през тези зали ще мине хилядната публика на нашия празник. Ще посрещнем много чуждестранни гости, дипломати, висши представители на държавното ни управление, но вашето вино днес ще опитат и най-обикновени хора. Може би някой ще срещне българското вино за първи път в живота си. Аз знам, че вие ще успеете да докоснете сърцата им, защото това са целите на нашия форум. Дами и господа, ние не се целим във вашите джобове. Ние сме много по-амбициозни. Ние се целим много по-високо. Ние искаме да стигнем до вашите сърца. Искаме да ви направим посланици на българското вино и на богатството на земята ни. Родени сме в една благодатна земя, но тя никога не ни е принадлежала. Това е земята на нашите внуци и ние сме длъжни да им я предадем точно толкова богата и точно толкова красива, колкото сме получили от нашите деди. Хилядолетия по тези земи се е гледало грозде и се е правило вино. За древните траки виното е било цивилизационен елемент, нали доцент Зарев? И е бил център на духовният мир. Велик цар е бил вино от Златен Киликс. Днес в името на нашите деди, Златен Киликс за пети път в Казанлък ще получи онзи винопроизводител, който със своето сърце, със своето умение и със своя труд е създал вино достойно за царе.
да пребъде човешкия труд, познание и вдъхновение, обявявам 5-ти национален конкурс на виното розе за открит. Доцент Спасов, доцент Благоева, Университет за хранителни технологии в Пловдив. Георги Михов, Димитър Николов, винени експерти, международни винени оценители и съдии, Роче големия родител за виното. И аз съм си оставила нея за по-късно. Това е, дами и господа, огромната чест да ви представя една голяма дама на българското вино. Това е Вили Гълъбова. Винен експерт, международен съдия и един истински отдаден на виното човек. Възможността да бъдем тук, да бъдем част от този красив празник и надявам се с работата си да допринесем малко за неговата празничност и тържествена атмосфера. Впечатлението, което оставиха у нас вината и всички участници в конкурса, беше изключително позитивно. Много рядко, на мен лично, повярвайте, имам наистина сериозен опит в журирането, ми се случва в почти всички, с изключително малки изключения, участници в конкурса са на ниво медалисти. Такъв беше случай с розетата в този конкурс и работата ни беше изключително, как да кажа, затруднена от това да избереме най-добрите. Все пак, всеки конкурс за това е конкурс, за да може да даде стимул на тези, които се отличават. И съм убедена, нали, че ще се съгласите с нас, когато опитате, имате възможност да опитате всичко, което е представено и чуете кои са наградените производители. Много силна конкуренция и прекрасни представители. България като вино, като качество и като розета върви с много смели, бързи темпове към световните върхове. Това съм абсолютно убедена. Пожелавам на всички участници успех на изложението. Давате възможност да сме част от това събитие. Надявам се да почерпим мъничко от вашия ентусиазъм и да го използваме в нашите неща, които ги вършим. Комисията беше, как да кажа, разнолика, но беше обединена от любовта към виното и второ от професионализма, всеки един в неговата област, изявявайки го. Задачата беше трудна, но беше и лесна, в крайна сметка. Мисля, че се опитахме, надявам се, вие ще кажете доколко сме успели, да отличим най-добрите и да окуражим всички, защото в крайна сметка идеята на това събитие е да окуражим българските винари и да подчертаем дебело, че по-важната работа е тази, която вършат те, а ние, доколкото можем, нека да отличим по-добрите вина. И така, отначало само цифри, а после вече и конкретни вина. 18 розета бяха дебютни, беше споменато, това значи, че форма се разраства, това значи, че подхода на българския винар към розето вече е много смел и се надявам и че ще продължи с същите крачки и може би до година 2 дни дегустация, не знам. Вие ще кажете как е. От дегустираните вина 20 броя получиха бронзови медали. Вие предполагате, че ще дадете на хората списъци и ще 20 вина на бронзови медали. Едно вина отличихме с сребърни медали. И 10 броя са златни медалисти. Те трябва да бъдат чути. Розет 2014, Плюс розе на винарска изба Марвин, Верано на винарска изба Съединение Пещера, розе Bulgarian Heritage, винарска изба Карабонар, Rigid Elm розе, винарска изба Нисово, Ауреус розе, Винпром Свищов, Горчико розе, отново на Винпром Свищов, Ексцентрик Инканто розе на винарска изба Медивари, Райнов розе на винарска изба Нисово и Голден розе на Черноморско благо.
И всъщност голямата награда, розето, което отличихме най-добро от всички, мисля, че бяхме обединени комисията в това. Това е розето Salty Hills на Черноморско злато Поморие. За Черноморско злато представяне. Да заповядате. Здравейте, почитатели на виното! За мен е чест да бъда част от това събитие и с голямо удоволствие да представя тази награда. За малкото хора, които познаваха баща ни, той е беше чуден човек, инженер, художник, човек по душа, разбира се, любител на виното. Тази година награда се дава на изба Мариям.